Здравейте, Илиан Желязков, Муфтин Пловдив, квалификация номер 2 за Варна Троудаун 2019, дивизия Менски от... Лост, 20-ка. Така, 15 няма, виждате се, пак 15 и още една 15. И тук... Штагът ме му леко да знаете. Абе, вие да сте от един отбор, а си еднакви тенски сте, да. Да, като си готов, действаме. Готов ли си, бачи? Да. Добре. 3, 2, 1, кръртим! Хубаво справи горе. Нещо, момче, колко толкова? 5 6 9 8 7 давай. 5 4 3 2 1 стоп. Първата част я затвори много бързо. В смисъл не първата, до толкова, бари топа, но... Двойните, какво да правиш се? Какво това е?